Господин Боянов, отлично начало на пролетния дял от шампионата. Какво помогна на Поморие да стигне до тази победа? Да, така е. Доволен съм от трети точки. Ми помогна това, че се раздавахме от първата до последната секунда. Играта обаче като че ли не върви, че спрямо това поне, което виждахме в контролите от Поморие? Не го очаквахме. Като първи кръг има се едно напрежение, необяснимо напрежение, но за нас беше важно, че влизахме здраво в единоборствата. На момент се получаваха нещата, нали, които сме си ги тренирали и лека по лека предполагам, че всичко ще се дойде на местото. Докъде може да стигне Поморие? Катерите са по стълбичката в класирането? Колкото може по-напред, толкова по-добре. Важното е, както ви казвате, да има добри игри и това, което го правихме в контролните мачове, да го вкараме в официалното първенство. Амбиции поне за бараж? Не искам да говоря за такива неща. Мач за мач се играем, гледаме да подобряваме играта си и това е. Да, и аз